Както вече знаете, всеки четвъртък в 21 часа по Bloomberg TV България започва предаването Футуризъм. Мой гост сега в студиото е неговият водещ Антон Груев. Здравей! Здравей, Роси! Днес какво ще видим в Футуризъм? Ами ще видим един разговор за бъдещето на храните. Мой гост ще бъде суровинният и пазарен анализатор Преслав Райков, с когото ще си говорим за новите тенденции в производството на храни, на къде ще се развива този сектор, дали ще има недостиг на храна, как ще се справим с него, има ли апетит човечеството към изкуствени меса и изкуствено създадени меса в лаборатория, дали са клетъчни или пък 3D принтирани. Ще обърне внимание на начините за смекчаване на ефекта от производство и изхвърляне на храна. Знаем, че в момента човечеството произвежда близо 30% повече храна, отколкото е необходимо. Тези методи разработват ли се в момента или вече имаме няколко метода, които може да ги коментираме? Може, ще коментираме с един от тях. Това е една нова тенденция, наречена upcycling. Този термин представлява преработката на храни, които иначе биха били изхвърлени в нещо, което се употребява отново, независимо дали те се превръщат в фуражи за животни или за храна на риби, например. Така че това е естествено един огромен бизнес. В крайна сметка това оптимизира производството на храни и същевременно намалява вредните емисии. Това намалява цялостно въглеродния отпечатък на една компания. Знаем, че това е нещо, което също се следи и става все по-важно. Така че в бъдеще вероятно много от индустриалните производства няма да имат никакъв излишък, просто защото това ще е хем екологично, хем икономически изгодно за тях. Ще видим един специален материал в предаването точно по тази тема. Освен това, друг начин за оптимизиране на емисиите е съкращаване и оптимизиране на веригите на доставка. В крайна сметка в момента много храни се произвеждат на един континент, връщат се на друг под формата на суровини, след това се преработват и се произвеждат тях храни, които се връщат на същия континент, на който са тръгнали. Което, разбира се, харчи огромни ресурси. И огромни емисии. Да, естествено. Разбира се, изхвърля огромни емисии. Същевременно е и неекономически изгодно за много държави, така че това вероятно ще бъде една още по-сериозна тенденция в бъдеще. Освен това, ще си поговорим и за различните диети на различните общества в бъдеще. В крайна сметка диетата на американците, да кажем, се различава по своя състав от диетата на азиатците, европейците. Така че, вероятно, храните в бъдеще ще са по-пригодени към тези тенденции, към количеството вещества, от които един човек има нужда. Много ти благодаря. Всичко това и още много интересни акценти може да гледате до вечера в предаването Футуризъм, което започва в 21 часа по Bloomberg TV България. Благодаря.